аз се казвам Елеонора, съм от България и уча датски в студишколе. Рождество Христово, наречено още Коледа, е един от най-големите празници в християнския свят. В България той се празнува на бъдни вечер, наречен в някои райони на страната Малката Коледа. Това е периода на семейни събирания и на израстване на почит към по-възрастните. Обичаят поверява никой да не работи на този ден и сутринта всички отиват на тържествена църквена служба. След службата се посрещат гости, организират се увеселения, а в селата се събират на празнично хоро. Характерен за коледния ритуал е заковането на прасето и на трапезата задължително присъства свинското месо. По плешката на заколеното животно на някои места гадаят за миналото и бъдещето на къщата и цялото семейство. На Рождество Христово приключват дългите коледни пости. Затова обядът е блажен и много обилен. Основните ястия на празника, а и на следващия ден е приготвянето на свинско месо. Тържествената трапеза не минава и без баница, с различна плънка. Може да е месна, зеле, гъби, прас или от тиква. За Коледа по традиция се ядат и много сладки, които са приготвени обикновено от мед. Един от обичаите на празника проверява първия човек, който влезе в къщата, да е момиче или млада жена. Затова агнетата на пролет ще бъдат женски. По време на обяда най-първо се пие благата ракия и като я поемат, младите целуват ръката на по-възрастните. Дните около Коледа изобилват с множество гадания и предсказания за предстоящата година, както и с пречистване и предпазващи ритуали. На всички в студишколе аз пожелавам весела Коледа и щастлива нова година. Благодаря ви!